Здравейте, днес ще ви покажа една боболечка. Ето я. Тя е жълта, както виждате. Разтяга се и натам и се лепка. Сега ще ви покажа и как се лепка. Така, сега ще ви покажа и как се лепка. Лепна се и сега ще падне. Ето я. Сега ще падне. Сигурност. Почти падна. Почти падна. Оп, изпласих се. Ето я паднал отгоре на тавана. Оп. И за днес ще ви покажа още клипчета за такива боболечки, които се разтягат. Ох, става за нашийник, но има още. И вижте я. Тя е като става за нашийник, само да си я вържа и по-добре отзад. Ох. Ето. Ще си я завържа. Оп. Падна. Завържа. Що не става? Няма да стане. Само така ще ви покажа и още клипчета. Но по-късно. Или след това клипче. След това става yes. Да. Чао за днес!